Чуков, добър вечер. Здравейте. Благодаря ви, господин Чуков, че приехте поканата на предаването да гостувате в днешното издание като анализатор и човек, който е навътре в международните ситуации. Нека да ви помоля най-напред да коментирате това, което излезе като новина преди малко. Русия е превзела Мариупол. Това са докладвали на Владимир Путин, министърът на отбраната и негови колеги на Русия. Но остава... Остава загадката около Мариупол. Да, наистина самият град вече е напълно контролиран от руските войски и съответно войските на Донбас. Да. Единствено завода Азовстар, и то само част от завода, където има и подземни галерии и подземни етажи, все още украинците твърдят, че има 2000 човека. От тях една част, някъде от около 1000, са жени и деца, т.е. цивилни хора. Да. Но да напомня само, че преди 2 дни, когато руснаците дадаха зелени коридори, излязаха част от гражданското население, което беше в двора на металургичния комбинат, но това бяха хора, които са били в блоковете, които са малко след КПП-то на завода. Сега, голямата интрига във всичко това се състои в тези вътре, които са от батальона Азов, само те ли са, или според някои версии, включително и от западни източници, тук не става дума само за руски, а става дума и за американски, става дума и за френски източници, се твърди, че вътре има офицери от няколко натовски страни. Руската армия няколко пъти даде да се разбере, че те са записали разговори, които се водят, тъй като, колкото и странно е, при тези кървави военни сблъсъци, интернета и мобилната връзка на територията на Украина работи перфектно. И хората излизат на повърхността и руснаците са засекли, че се говори на 6 различни европейски езици, като още 2 не са европейски и са някъде от Азия. Така поне казаха руснаците. Казва се, че вътре има най-много поляци. Има цифри, които са 1700 поляка. Има съответно английски командоси от САС. Има американски от Делта. Има турци. Казва се, че има и израелски офицери и така нататък. Всичко това обяснява този ажиотаж около Мариупол и постоянното искане да бъдат отворени зелени хуманитарни коридори. Руснаците казват да, добре, ние ще ги отворим, но ние сме тези, които ще посрещнем тези, които ще излезат и ще ги провериме кой какъв е. Докато имаше в един момент, ако си спомняте, включително и Реджеп Ердоган беше готов да изпрати 2 турски кораба, които да натварят цивилното население и така нататък. Руснаците са категорични, че под формулата за евакуиране на цивилното население се търси евакуиране на офицерите от НАТО. Тъй като ако излезат тези офицери от НАТО и бъдат пленени от руснаците, нали разбирате, че ще се направи една голяма пресконференция и ще има страшна разправия. Допълнително подозренията бяха засилени от едно изказване преди броени часове на Виктория Нюланд, да, която каза, ние сме готови включително да изведем цивилното население от Мариупол с помощта на войските на НАТО, с които засили подозренията, че там наистина има офицери от НАТО, но тя, разбира се, каза и следното нещо, което е много важно да го подчертая. Ако Русия позволи. Руснаците в този момент не желаят... Това е много важно да се подчертая. Естествено. Кадиров, президента на Чечения, каза, че е готов неговите хора да се включат в штурма и да фактически да бъдат пленени или по-точно да бъде ликвидиран и това последният център на съпротивата в Мариупол.
Путин обаче извика Шойгу и му каза, че няма да се атакува. Няма да се атакува Азовстал. Така да се направи, че да ни че муха да не излезе. Което означава, че руснаците ще минират абсолютно цялото пространство около мястото, откъдето могат да излезат. Разбира се, ще бъдат вкарани два батальона, ще има камери, ще има цялата техника, така че в момента, в който се появи някой, те веднага ще го регистрират това нещо. От друга страна, аз разбирам каква е целта на руснаците. Те искат във всички случаи да хванат живи тези хора. И тук е много важно да се каже, че започнаха да се чуват гласове, и то най-вече от Великобритания, че Русия може да използва тактическо атомно оръжие, за да съкруши съпротивата в Азовстал. Тъй като на практика, ако действително си има там офицери от натовски страни, ако те бъдат убити по някакъв начин и излезат и се окажат така, че всичките са убити при един штурм, Русия няма да може да изпълни това свое медийно мероприятие, което го замислят, тъй като ако това се случи така, както те го замислят, това ще има ефекта на бомба в медийното пространство, и то не само в това на Русия, но и в целия свят. Добре, знае ли се все пак кой какво контролира в Украина? Значи, първото, което е френски журналист, Малбрюно, Жорж Малбрюно от Фигаро, се завърна съвсем наскоро от Украина и той в френските медии съобщи съвсем откровено. Той каза така: в Украина абсолютно всичко се контролира от Съединените щати и от американски офицери. И става ясно, че на практика въоръжените сили на Украина фактически са само тези формирования, които се местят от американските висши военни, които ги прехвърлят от едно място на друго. Украинската армия използва разузнаването на НАТО, използва системата за ръководене на боя, която е изключително важно нещо. И разбира се, вече не е чак толкова тайна, че корабът крейсера Москва, който беше флагмана на Черноморския флот на Руската федерация, в Черно море той беше потопен с помощта на НАТО, или ако бъде откровен, от НАТО, а не от украинците, както се твърди, че там, нали, те са го засегнали с две ракети Нептун и така нататък. Самолет разузнавателен е летял по молдовската граница. Той е засветил кораба като цел, подал го е. От брега е стреляно с две ракети, които са съвсем модерни. И там дали имаше загинали моряци? Дали се крие някаква смърт на моряци под този кораб? Сега, разбира се, нали, тук трябва да има предвид, че по време на война се лъжи и се лъжи от двете страни. Както и по време на лов. Да, значи руснаците твърдят, че там няма загинали моряци, всичките са били изведени, тъй като лодките, спасителните лодки, всичките ги няма на снимките, които ги показват. Но пък други съобразителни хора, след това целият екипаж на кораба беше строен на брега, и там наистина капитана, за който се твърдеше, че е загинал, се оказа, че е жив, тъй като той стои пред строя на екипажа на кораба Москва. Но екипажът от 510 човека, и тези, които внимателно са преброили хората, които стоят в строя, се казва, че те са ги преброили до 260 човека. Ако се сложат и ранени, които е имало и които не могат да застанат в строя, все пак се вижда, че до 510 човека вероятно има някакви загуби, а не е така съвсем безобидна цялата история. Разбира се, руснаците си го върнаха това ден и нещо след това, защото самият кораб Москва с неговия радиолокатор и с тази система C-300, която е за противовъздушна отбрана, той контролираше въздушния коридор на самолетите, които идваха от Молдова и изтварваха оръжие на украинска територия. С унищожаването на кораба
се считаше, че по този начин ще бъде преустановен този контрол. А преустановен ли е? Не е преустановен, защото в Крим има много по-мощна станция, която се нарича Небо-М, която контролира пространство от 600 км и може би ден и половина след това един от най-големите транспортни самолети, който е излетял от Молдова с оръжие за Украина, беше свален от руснаците. Тоест, те много бързо показаха, че корабът е заместен и отново небето, което е там около Одеса, много внимателно се следи. Много се спекулира, господин Чуков, и по един друг проблем. Дали Русия няма да използва и ядрено оръжие в Украина? Значи искам да обърна внимание, че въпросът с ядреното оръжие и използването му не беше повдигнат от Русия. Това за първи път го повдигна американски експерт от Института за изследване на модерната война. Той тогава се опита да обясни, че може би тактическото ядрено оръжие е имало една стойност преди падането на Берлинската стена, а след това, като че ли, не е същото, но аз не мисля, че употребата на тактическо атомно оръжие, по което и да е време, прави някаква огромна разлика. Така че фактически прозореца на Овертон в случая беше отворен от американска страна, а не от руска страна. Даже руснаците първоначално много бързо прекъсваха разговорите на тази тема и въобще не искаха да говорят за това. Споменахте С-300. Да. Няколко думи за този последен опит с супермодерна ракета на Русия преди няколко дни. Значи, руснаците също не случайно изстреляха тази ракета Сармат, която е уникална, тъй като тази ракета на практика е междуконтинентална и може да достигне до територията на Съединените щати от изток, от запад, от Северния полюс. И от тези три посоки американците имат противоракетна отбрана. Но Сармат може да достигне до американската територия през Южния полюс на Земята. И там вече няма никаква противоракетна отбрана. Тоест, става територията на Съединените щати изключително уязвима. Такава ракета, като Сармат, се счита, че американците биха могли да имат, но някъде от порядъка на 4-5 години. В момента те не са в състояние да изкарат подобно оръжие. Освен това, тези ракети, те имат 10 до 15 отделни бойни глави, които носят атомен заряд. Една бойна глава е някъде, сега ще ви кажа, около 350-370 пъти по-мощна, отколкото бомбата над Хирошима, която беше хвърлена в края на Втората световна война. Което означава, че е страшно. Една такава бомба е в състояние, например, да изтрие от картата Великобритания или да речеме една трета или една втора от източното или западното крайбрежие на Съединените щати. Но аз тук не се опасявам, че ще се стигне до ползването на това оръжие, тъй като винаги съм твърдял, че ако има разумни хора, те са обикновено висшите военни, които много добре си дават сметка за какво става дума. И американските са не по-малко интелигентни. Обаче имаше нещо много интересно, господин Чуков. Украина покани на Русия на специален кръг от преговори. В момента Украина... И то в обсъдем, в Мариупол. Значи, Украина в момента, аз преди пристигна в студиото, слушах това, което обяснявал Зеленски за Мариупол. Да. Цялата ситуация от него е обяснена, че руските войски бягат от Мариупол, те са напуснали и украинската армия вече е освободила, забележете, над 900 населени пункта на украинска територия. Нещо, което е абсолютно невярно. В този момент имаме подготовка за офанзива срещу групировката, която стои от много години срещу Донбас. Но аз считам, че освен удар по Донбас и групировката, която е там, ще има и атака срещу Харков. В същото време се вижда, че руската армия се подготвя да продължи своя ход и в посока запад, т.е. към Николаев и към Одеса, тъй като съм почти убеден,
че Одеса също ще бъде град, който по-късно ще бъде атакуван от руските войски, предвид неговото стратегическо значение. Винаги съм твърдял, че Русия след събитията в Украйна във всички случаи ще започне да контролира цялото южно Черноморие на Украйна, т.е. при нас северното. Да. Така че в този план ние всички чакаме това какво ще се случи, не толкова в Мариупол, защото в Мариупол е по-скоро медиен ефект на това, което ще се случи. Основното е как ще се развие битката с тази групировка украинска, която е срещу Донбас, която е много добре укрепена. Твърди се, че там е направено нещо като линията Мажино френската. Там фактически укрепленията са правени години наред, 8-10 години. Все пак Донбас е промишленият район на Украина. Но в същото време искам да ви обърна внимание на нещо много интересно. Въпреки в момента събитията, които са в Украина, Русия бавно усвоява южната част на Украина. Какъв смисъл? Там, където вече са стихнали в Донбас битките и където украинската войска е далеч и не може да устрелва територията, започна сеитбата. Хората започнаха да засяват своите земи. Предоставени са им торове, предоставени са им семена. От друга страна, в тази част на Украина вече руската Сбербанк има свои филиали, които започват да работят. По магазините вече може да се купува с рубла. Така че знаем, че това са едни от първите признаци, полека-лека, за усвояване на тази територия. Между другото, абсолютно същото го направиха и турците в северната част на Сирия. Там в провинцията Идлиб има и турски банки и така нататък. В Ирак се намесиха, но това е тема за друг разговор. В същата тази територия вече отвориха училищата, където децата започват да учат руски език. Така че, освен всичко друго, има и се появяват първите признаци за съживяване на населението, което, разбира се, след тази трагедия и след тази драма, която този ужас, който преживя през последните близо два месеца, вече започва да се съвзема и започва да идва на себе си. Добре, как според вас ще изглеждат Русия и Украина след края на този конфликт? Аз още в началото на войната бях го написал даже в едно интервю го казах. Да. Ние не би трябвало да считаме, че можем да очакваме завръщане на украинската държавност, такава каквато я познавахме до преди два месеца. Украинската държава като такава, каквато беше, тя няма да съществува повече. Тук големия е въпрос по какъв начин Русия ще постъпи спрямо Западна Украина, тъй като по отношение на Южна Украина, Донбас, нещата са много ясни. Ето, например, някъде вече започна да се говори за Херсонска народна република, т.е. започва да се появяват други републики. Съвсем наскоро едно малко градче, което е в Запорожката област, но градчето заедно с териториите около него са направили референдум и са се присъединили към Луганската народна република. Тоест, вече считам, че на базата на това каквото реши населението на територията, може да се обособи и да се да се направи Запорожка народна република, Херсонска, Одеска и така нататък. А може, разбира се, и да се присъедини към вече съществуващите републики Донецка и Луганска. Така че там е интересно какво ще се види, но аз предполагам, че от руска страна има съвсем конкретно изработен план, но по понятни причини той не се съобщава и всичко това се замотава в една страшна медийна мъгла, в който някой казва, ние сега ще преговаряме, ще се появи отново украинска делегация, руска делегация. Тук ще видим какво ще подпишеме. Няма да подпишеме, но в същото време, ако погледнем Жозеп Борел, който ние всички го считахме, че е човек, който така, може би поради напредналата си възраст не е толкова пъргав умствено. Изведнъж той се оказа, че е някакъв вариант на Жириновски,
в Европейския съюз, той говори неща, които другите за сега не смеят да ги кажат. Значи той първо каза, че въпроса за бъдещето на Украина ще се реши на бойното поле. Скандално един дипломат да отрича дипломацията и да акцентира върху военното решение на въпроса. Но сега, преди броени часове, Жозе Борел е казал също едно нещо, което ние го знаем всичките, но не искаме да го казваме, защото някак си не е, както казват французите, comme il faut, както трябва. Значи, той е казал така, след войната и войната в Украина раздели света на два блока. Сега, че света не е на два блока, че е на повече, то е ясно на въпроса, да. И че вече света не е еднополюсен. И за първи път човек с такъв висок пост, тъй като той е дипломат номер едно на Европейския съюз, го признава публично. Така че, както се казва, ние знаехме, че живеем в многополюсен свят, но сега вече да. Официално от Брюксел ни беше казано, че светът е такъв, което означава, че може би ние закъсняваме малко в анализирането на ситуацията и преустройването на България в ситуация, в която по-лесно ще преодолее турбулентния период, в който навлизаме и към края на годината ние ще имаме проблеми. Последен въпрос. Да. Времето никога не стига. Защо всъщност започна тази война? Тази война започна много отдавна. Тя започна 2007-2008 година. Всички казват, че всичко е започнало с речта на Путин в Мюнхен, когато той предупреди Запада и НАТО, че ако продължава това движение на НАТО на изток и стигне до такава близост до Руската федерация, тогава неизбежно ще последва отговор. Но другото, което е също по-важно, тъй като битката се води и на икономическата плоскост, ако си спомнете, 2007-2008 година имахме икономическа криза в България, да. А тя беше вече глобална. Тя започна да, и появи се. Да. Разхвърляхме малко долари от хеликоптерите, фалира една голяма банка на Уолл Стрит, позакърпихме нещата, подметахме ги под килима, но сега отново ние навлизаме в изключително драматична икономическа криза, която е глобална. Много ви благодаря. Ще продължим този разговор. Винаги е приятно с вас. Благодаря ви за анализа, който направихте за зрителите на Делници. Боян Чуков бе наш гост в последните минути.